Добър ден, това са новините на Евронюс България в 11. Аз съм Ани Балджиян. Ето и по-важното. България избира 50-тото народно събрание и представители в Европейският парламент. Всичко за вота 2 в 1 до момента на живо в емисията. Упражняваме правото си на глас хартиени бюлетини и с машини. Има ли проблеми в избирателните секции към този час? Държавници и лидери на партии вече дадоха вота си. За какво гласуват политиците? Кулминация на изборите за Европарламент. 20 държави членки решават днес кой ще ги представлява в Брюксел и Страсбург. Първо към вота у нас. Избираме 50-то Народно събрание и Европейски парламент. Участие в националните избори взимат 32 политически формации, 20 партии, един независим кандидат и 11 коалиции. А за да ни представляват в Европа, за 17 места ще се борят 418 кандидати. Как протича изборния ден до момента в страната и в чужбина? Каква е избирателната активност? С подробностите сега включваме колегата Бетина Михайлова, която се намира в Централната избирателна комисия. Добър ден! Изминаха 4 часа от началото на изборния ден и остава точно час до брифинга на Централната избирателна комисия, на който ще научим първите данни за избирателната активност на днешния вот 2 в 1. Заместник-председателя на и говорител на ЦИК Росица Матева по-рано тази сутрин застана пред нашата камера и обясни, че към този час тогава изборния ден протича нормално, макар и да е имало някои проблеми с електронния вот. Сутринта е отказала една машина за гласуване в 34-та секция в Кюстендил. Вчера също е имало такъв случай на отказала машина за гласуване в 109-та секция в район Варна, като и за двете места ЦИК е взела решение гласуването там да продължи само на хартия. Имаше информация и за сгрешен хеш-код в Мездра, но се оказа, че проблемът бързо е разрешен в рамките на секцията и там гласуването се случва и по двата възможни начина. Според настоящата информация, с която разполагаме до момента в Централната избирателна комисия, не са постъпили сигнали за нарушения в хода на изборния ден. Дали това ще остане така, предстои да разберем сега на предстоящия брифинг. Говорителят на Централната избирателна комисия призова още членовете на секционните избирателни комисии да не бързат да попълват протоколите след края на работния ден, както и внимателно да проверяват данните преди да ги попълнят. А изборният ден ще продължи до 20 часа. В случай, че все още след този час има чакащи хора да упражнят правото си на глас, той може да бъде удължен до 21 часа. Ние оставаме на място, за да проследим ситуацията и ще ви информираме за още и за избирателната активност в следващите ни емисии, колеги. Благодаря. Бетина Михайлова от ЦИК. Както разбрахме, без сериозни нарушения протича изборния ден до момента. Той започна в 7 часа, ще продължи до 20 часа. Имате време да отидете и да упражните правото си на глас. А иначе, как протича гласуването в столицата? Има ли проблеми с машините? Ще ни каже Таня Байрактарова, която включваме от 25-то основно училище Петър Берон. Таня, към теб сега. Здравей! Точно в 7 часа започна избирателният ден. 12989 са избирателните секции в страната. Към настоящия момент няма проблеми в столицата с машините, освен една всъщност, която е спряна вече. Тук до мен е Ася Чендова, която току-що гласува. Сега ще разберем от нея за какво гласува и по какъв начин. Здравейте! Здравейте, за какво гласувахте днес? Аз гласувах за демокрацията. Гласувах с машина, защото това е цивилизования начин за гласуване. Поне според мен, много е просто с машина. Няма никакви неща, които да те спънат. Друго какво да ви кажа, в нашия район виждам, че има доста голямо така наплив на избиратели, което за мен е много важно, защото и на вашите уважаеми зрители да им кажа, че единственият начин да живееме нормално е да отидете и да гласувате за когото искате, както сте си избрали, каквито са вашите убеждения. Друго какво да ви кажа? След всеки избор човек се надява на нещо по-хубаво,
защото нещата не са много наред, както всички знаеме. Денят е слънчев, всичко е прекрасно, хората са учтиви, любезни и така навити да направят нещо ново. Друго какво да ви кажа, не дейте да се скатавате в къщи, нищо не ви струва. На мен ми костваше 15 минути да дойда от къщи до тук и да си пусна глаза, защото пред мен имаше само двама души, макар че общо взето имаше много гласоподаватели. Пожелавам на всичките щастие. Благодаря ви. Секциите ще останат отворени до 20 часа. В случаите единствено, в които има пред избирателните секции опашка, максимума ще бъде до 21 часа. Това е от тук за сега, колеги. Благодаря ти, Таня Байрактарова от Основно училище Петър Берон в столицата и с призива на нейният събеседник да излезем и да гласуваме. Ние продължаваме с още акценти, защото и повечето от политиците ни упражниха правото си на глас до този час. Служебният министър-председател Димитър Главчев гласува с машина. Той заяви, че се надява да се сформира бързо редовно правителство след изборите. Освен това, той изрази надежда България да влезе в Шенген и по суша, както и да стане по-бързо част от еврозоната. Нека чуем какво каза служебният министър-председател. Гласувах политиците да са почтенни и да работят, както казах, в интересите на хората, да поставят обществените интереси над личните. Надявам се бързо да бъде сформирано и правителство, стабилен парламент с пълен мандат и редовно правителство с пълен мандат, за да се продължи пъти на България към по-добро. А сега към останалите политици и техните послания и очаквания следва обобщението. Време е да направим стабилно правителство, не да има толкова много избори. Това пречи на нормалното функциониране на държавата. Преди това цикъла от предсрочни правителства 2 години видяхте до какво доведе. Надявам се да има смиреност с политиците, днеска хората да гласуват за едно ново начало на България и да има стабилно правителство, за да може да се развива България и да бъдат спокойни българските граждани. Си залога е, че има риск от голям брой купен вод и голям брой корпоративен вод, което означава, че ако не излезат всички свободни българи да гласуват, риска е, че бъдещето на нашата родина може да бъде определен от тях. Или ще върнем България обратно, назад, когато едни сенчести фигури разполагаха с държавата ни като бащиния, или ще продължим пътя напред, където бавно, но сигурно ставаме една нормална държава. Гласувах за това да има мнозинство за нормална европейска България, което означава да продължим с реформите и с развитието напред и страната да не се връща назад и на изток. На европейските избори гласувах да изпратим в Европейския парламент хора, от които няма да ни срам. Днес се произнася народа и се надявам всички български граждани да разберат, че това може да стане само днес. И е много важно да ги призовем да излязат и да гласуват, да не оставят България на самотек и на течението. Няма нищо по-хубаво от това честичко да изхвърляш букука, а пък изборите са точно това. Начин да изхвърляш букука от политиката. Защото представете си, ако не ви харесва правителството или не ви харесват депутатите в парламента и трябва да чакате 4 години за да ги изхвърлите или да ги накажете съответно. И в другия вариант, ако трябва да чакате между 6 и 12 месеца, защото последните няколко години имаме избори или на 6 или на 12 месеца. За какво гласувахте днес? Гласувах за мир, за социална справедливост, за край на сглобките и договорките на тъмно и на паралелната държава, която управлява легитимната в момента. Да има ред, да има стабилност за България и сигурност във всеки български дом. А на европейските избори за хора, за които български интерес е на първо място в общия ни европейски дом. А сега обръщаме поглед към вота извън столицата. Как протече до момента изборния ден в Велико Търново? Ще разберем от кореспондента на Евронюс България в старопрестолният град Димитър Върбанов, който е на място. Митко, здравей! Как протича изборния ден? Добър ден от районната избирателна комисия в Велико Търново.
Нормално започна изборния ден в всички 416 секции, които са разкрити на територията на областта. В 306 от тях има и машинно гласуване. По последни данни за Европейски парламент имат право да гласуват 201 799 избиратели и 203 591 за 50-тото народно събрание. Както знаете, това разминаване в цифрите е заради принципа за уседналост и това, че избирателите трябва да имат регистрация 3 месеца по-рано. Сега веднага давам думата на председателят на РИК Велико Търново, госпожа Десислава Йонкова. Първият ни въпрос към вас е как започна изборния ден и има ли вече сигнали за нарушения и други проблеми? Добър ден от районната избирателна комисия. Изборният процес протича нормално. Към момента нямаме подадени сигнали и жалби. Всички, както разбрахте, секции отвориха на време. На места има лек проблем с машините, но техниците отстраняват тези проблеми, като към настоящия момент нямаме подадено приложение 5, което е за спиране на изборния процес с машина в нито една секция. И освен това, Централната избирателна комисия днес излезе с решение, че ако по технически проблеми не са могли да излязат и двете бюлетини, а само едната, лицето има право да гласува и с хартия за другия вид избор. Знаем, че имаме 14 столетници в Велико Търново. Колко е най-възрастният столетник и колко са хората, които имат право на глас за пръв път, някои от които днес имат рожден ден? На територията на област Велико Търново има 857 избиратели, които ще гласуват за първи път, като 4 от тях имат рожден ден днеска и едновременно с това придобиват и право. На територия на областта са 14, 10 жени и 4 мъже, като най-възрастното лице е на 103 години. Да, надяваме се избирателната активност тази година да е по-добра. Иначе като данни мога да ви кажа, че на европейските избори през 2019 малко над 30% са избирателите, които са отишли до урните, а на изборите последните парламентарни на 2 април 37.50 избирателната активност в Велико Търново. Ние продължаваме да следим ситуацията в Велико Търновско и ще ви информираме за всичко, което се случва. Митко Върбанов от Старопрестолния град. В деня на вота има хора, които не искат да отидат до урните, обезверени или апатични към управлението и политическата обстановка. Но има и такива, които са уверени, че техният глас е важен и значим. Отиваме в Югоизточна Странджа, където живее баба Мара. В село Българи времето сякаш е спряло. 83-годишната баба Мара се подготвя да отиде до избирателната секция, където упражнява правото си на глас през всичките години, когато се провеждат избори. Винаги ето сега. Еми важно е. Важно е. Един глас. Един. Важно е. Преди да тръгне към урните, тя ни показва своя малък музей от старини вещи, запазени от дедите й и подредени за туристите, които посещават селото. Въпреки годините си, баба Мара следи политическата обстановка. Дъщеря на църковен настоятел, тя споделя, че политическите трудности в страната са предричани още в миналото. Така беше и татко. И татко предвиждаше какви работи ще станат всичките язми хима, той циментирани. Предвиждаше работите. Да, и я съм оптимист. Мара Костадинова подчертава, че докато е здрава, ще участва в изборите с надеждата, че това е правилният начин. Не ще гласувам. Колкото мога, ще ходя с патеричката, но ще гласувам. Така не искам да се отделям от хората, още доде мога. Изпраща ни с усмивка, за да има време да облече нова рокля и да тръгне към урните. И тя като малкото жители на село Българи ще чака по-добро време за живот у нас. За Евронюс България, Елена Танева. Проблем с смяната на лични документи е една от спирачките хората да гласува днес, каза в ефира на Евронюс България Калина Богданова, която живее в австралийският град Бризбърн. Близо 6000 са нашите сънародници, които имат право на глас в Австралия. Те, впрочем, гласуваха и първи на тези избори. Определено така усещаме, бих казала, апатия този път към тези 6000
избори в рамките на 3 години. Също така, тук има друг проблем, който е свързан с личните документи и така по-голямата трудност в възобновяването на лични документи, тъй като това става само в България или в Камбера. Така че това е една друга спирачка пред българите в Австралия да гласуват. Около 370 милиона граждани на Европейския съюз избират новият състав на Европейският парламент. Сегашните 10-ти поред избори са първите след Брекзит и заради излизането на Великобритания броят на евродепутатите се увеличава до 720. Вотът се провежда в несигурен момент за съюза, който в рамките на няколко години беше засегнат от икономическа криза, COVID, пандемия и война до границите на общността. Това прави изходът от тези избори изключително важен за изпълнението на всички законодателни политики. Завесата на европейските избори се вдигна на 6 юни, първо в Нидерландия. На следващия ден, 7-ми, я последваха Ирландия и Чехия, а на 8-ми гласуваха Италия, Малта, Латвия и Словакия. Останалите страни от Европейския съюз гласуват на 9 юни, включително България. Изборите се провеждат на всеки 5 години и са най-големите транснационални в света. Това са 10-те парламентарни избори. Първите бяха през 1979 година, а сегашните са първите след Брекзит. След излизането на Великобритания от блока, броят на евродепутатите се увеличи на 720. По-малките страни имат по-малко евродепутати. Членовете на Европейския парламент от по-големите държави представляват повече хора, отколкото техните колеги от по-малките. Минималният брой места за държава е 6, толкова ще имат Кипър, Люксембург и Малта. Максималният е 96, толкова ще има Германия. Франция изпраща в парламента 81 души. България избира 17. Когато бъдат избрани, евродепутатите ще бъдат организирани в групи по политическа принадлежност, а не по националност. До този момент има 7 групи. Европейската народна партия и Прогресивният алианс на социалистите и демократите са най-големите. Следва групата Обнови Европа, която обединява либерални партии. Европейските консерватори и реформисти и Идентичност и демокрация принадлежат към крайно-десния спектър, макар че имат много различия помежду си. Зелени, Европейски свободен алианс и Европейска левица допълват пъстрата картина в полусферичната пленарна зала. Някои депутати не влизат в политически групи и остават независими. Не очакваме големи промени, когато става дума за това, кой ще управлява Европейския парламент. Но във всеки случай ще видим изместване вдясно. Има някои интересни сценарии, които могат да се оформят. Те ще направят задачата на партията победител ЕНП много по-трудна, отколкото беше досега. Така че има изместване вдясно. Въпросът е колко голямо. Въз основа на изборните резултати, политическите групи ще трябва да преговарят за ръководните позиции в институциите на Европейския съюз. Но преди това трябва да бъдат обявени самите резултати. Това ще стане най-рано в 20 часа в неделя. Държавите членки нямат право да публикуват резултати, докато не затворят последните избирателни секции. А сега поглед към Европейският парламент и неговите функции. Това е законодателният орган на Съюза. Той има няколко основни задачи, след като избирателите определят новият му състав. Една от най-важните е изборът на председател и заместници, както и председателите на парламентарните комисии. След това се пристъпва към избор на председател и членове на Европейската комисия. Граждани от 27-те държави от Европейския съюз избират новите членове на Европейския парламент, който след това ще пристъпи към назначаване на свой председател. Новия законодателен орган ще включва 720 членове, с 15 повече от изборите през 2019-та. Едно от първите решения е изборът на председател, вот, който изисква абсолютно мнозинство. Последните мандати постът се разпределяше на ротационен принцип. За първите 2 години и половина парламента бе оглавяван от представител на Европейската народна партия, а за вторите от представител на партията на европейските социалисти. Следващата стъпка е назначаване на председател на Европейската комисия. По неписана договорка това е кандидатът на спечелилата най-много гласове партия. Същото важи и за членовете на комисията, еврокомисарите. Кандидатите ще бъдат изслушани от депутатите, които ще гласуват дали да ги подкрепят или отхвърлят. Изготвянето на законите е една от най-важните задачи на парламента. Тя включва обсъждане, изменение и за финал договаряне на предложения, направени от Европейската комисия съвместно с Европейския съвет.
Въпреки че нито парламентът, нито съветът имат право да инициират законодателна процедура, те могат да поискат от комисията да го направи и да изготвят предложение. Две от другите големи задачи на парламента са приемането на бюджета на Европейския съюз и контролът върху външната политика. Законодателите трябва да дадат зелена светлина за всяко разширяване на блока и всички договори за асоцииране. Парламентът има също правомощие да принуди комисията да подаде оставка, като гласува вот на недоверие. През 1999 година, в светлината на скандал за измами и корупция, цялата Европейска комисия беше принудена да подаде оставка. Така видяхме новините до този час. В 12 започва специалното ни изборно студио с включвания от цялата страна и Европа. Така че ще бъде интересно. Гледайте ни!